Здравейте хора! Сега ще отваряме ето това момче тук и това е Legendary Chest. Но какво ще ни се падне? Така, сега ще видим какво ще ни се падне и това е... Lumberjack! Lumberjack, хора, това е Lumberjack. Това е една от любимите ми карти, така да речем. Lumberjack, дай ще направим скриншот. От Legendary Chest. Наистина голям кеф, че имаме втора Legendary. Това е Lumberjack. И това е Legendary Lumberjack от... не знам коя арена. Всъщност това е от седма арена. Чакай, от коя арена? Не от тъс. Не знам коя арена е този Lumberjack. Lumberjack не е ли? Lumberjack от 8 арена и ми се падна. Не знам как стана това, хора. Ако можете, пишете долу в коментарите. Но най-важното е, че вече имаме втора легендарка и това е Lumberjack. Какво ще ни се падне, още никой не знае. Но вече това е факт. Тук ще отворихме Legendary Chest и това е Lumberjack. Така, хора, това беше за днес. Ако ви е харесал клипа, харесайте го, абонирайте се и може да качваме още такива видеа. Ако ви е харесало, напишете долу в коментарите какви клипчета искате да правим. И това е от нас. Чао!